Здравейте, аз съм Диан Соло и ви представям първия ми проект като солов артист One More Time. Имайки предвид моите професии като диджей, продуцент и музикант, през годините много пъти съм бил привличан от изкушенията, които предлагат тези три професии, нощен живот, слава, пари, жени и всичките пороци около всичко това. И чак днес след 15 години, когато приемах с две ръце всичко това, което ми предлагаше моята професия, си задавах въпроса защо съм в музиката. И си отговорих най-после, че бих искал по някакъв начин да бъда полезен на тази планета, на моите хора, по някакъв начин и че с музиката, ако мога да допренеса за една по-чиста планета, би било, може би, най-голямата награда за мене, а не парите, жените и тези неща, които ви изборих преди малко. Точно по тази линия беше създаден проектът One More Time, който е продуциран от нашия лейбъл Deep Zone Records. И искахме да събереме и да провокираме мисленето за откриването на алтернативни източници на енергия, тъй като нашата планета, както знаете, отива към една не малка катастрофа. И ако продължаваме така, ще имаме този проблем и то най-вече нашите деца ще имаме този проблем. Затова говорихме с много организации, с много учени и така сме доста обнадеждени от това, че наистина вече има много разработки по тази тема. Вече дори в нашата красива малка държава България, полета на Сливен има много големи полета с вятърни перки, които захранват малки грачета. Даже аз с моето семейство сме се навили да си купим една перка, която е сложена на нашата къща, която да генерира ток за домакинство в къщата. Насякъде сме с енергоспестяващи кружки. И ще следвам, ако по този начин спестиме от главоболията в кавички на земята. И ако може да направим по-чисто, това ще наистина прекрасно. Проектът One More Time и песента, тя е направена в така изключително актуалният саунд Reggae Dance. За нея поканихме много популярният и много готиният реге певец Mescal X, който го изпя на перфектен ямайски. В клипа участват не живи герои. Главните герои са едни предмети, едни кошчета, които ще ви покажа сега. Бакалчийското кошче Роб Марли, така сме го кръстили. Защо кошче? Защото ако продължаваме да цапаме планетата така, всички ще се превърнем в бакалчийски кошчета и ще дишаме бакуците, които сами си хвърляме. Ето той може да говори, може да пее, но в клипа е опериран от една професионалистка, кукловодката Поли, която задвижи всички кошчета и неговите приятели, те са 5 на брой. Има кошче хип-хоп, кошче техно, кошче рок, това е реги кошчето. Също така, другите главни герои в видеото са две изключително невинни и сладки бебенце, едно момченце и едно момиченце. Момченцето е моят син Кристиян, а момиченцето е неговата братовчетка Ния. Идеята на тяхното поява в видеото е, че каквото правим днес, се отразява на децата ни утре, така че нека всички заедно да направим така, да не превръщаме нашата планета в бакалчийска кофа и да не превръщаме нашите деца в бакалчийски кофчета, защото наистина каквото правим днес, се отразява на децата ни утре. А видеото е режисирано от нашия приятел и колега Кирил Божилов Кико, който е правил много клипове за другия проект, в който участвам, Deep Zone. Знаете, с DJ Take Me Away представлявахме България в конкурса Евровизия и още дозина клипове сме снимали с него и сме много доволни от неговата работа. Отворени сме към млади професионалисти, които имат креативно мислене и го правят не само заради парите, ами и заради идеята и заради това тази продукция по някакъв начин да бъде полезна за всички нас. За някои от моите диджейски гигове и за участите на живо сме предвидели много интересни изпълнения на тази песен. Вокалът да бъде с едно много интересно облекло, с една голяма бакалчийска кофа, естествено чиста, декорирана, така че той да не му се вижда физиономата реално, но пак да лансира тази идея и да призовава всички хора по клубовете да се замислят за това, за което става въпрос. Така че съм сигурен, че ще бъде едно доста атрактивно шоу в клубовете по цял свят, така че ще се видим там.